Вкусна и лесна закуска с лаваш. Необходими са ни 4 питки лаваш, 300 грама крема сирене, 300 грама спанак, 2 стръка чесън, масло 30 грама, 30 грама кашкавал, сос бешамел, сол, черен пепер и масло. Загряваме маслото с малко олио. Нарязваме чесъна на дребно. И го запържваме в маслото. Нарязваме измития спанак. Който също добавяме да се запържи заедно с чесъна. Посоляваме. И оставям да се пържи за около 10 минути. Вкусяваме с черен пипер и риган. След като отстраним спанака от котлона, добавяме крема сиренето. Разбъркваме добре. В тавичка поставяме лаваш и го пълним с получената смес от спанака и крема сиренето. Навиваме на рулон.
приготвяме сос бешамел, като загряваме маслото с малко олио. И в него запържваме една ступена лъжица брашно. Посоляваме и овкусяваме с черен пепер и индийско олихче. Запържваме брашното за около минута и половина. След което добавяме 400 мл прясно мляко. Разбъркваме добре и варим 2 минути в соса. С готовия сос поливаме ролата с лаваш и печем на 200 градуса за 30 минути. Като 5 минути преди да извадим от фурната, поръсваме с настърган кашкавал. Желая ви добър апетит и до нови срещи!